من هنا وفرنسي وزافن بوريز разнесено на мебели. Но друг внезапен порив сме на тясно, тук имам място за всички, причината е друга. Ето, представяме ви Александър Илиев, има го в книгата на рекордите Гинес, това е първото и най-важно нещо, може би. На 10 юли Александър започва своя пореден шоу-маратон на Златни пясъци. Тези маски не са случайни, защото Александър е мим. Добро утро. Добро утро. А какво ще представлява този път маратона? Колко време ще продължи? Маратона ще продължи стандартно. Дължината на маратона е 24 часа, без право на прекъсване. Работата в един такъв маратон е доста голяма, отхвърлят се някъде около 200 км по сцената. Това е измерено вече веднъж 92-а година в София с кръчкомер от Гинес. След това време изпълнението 200 км си се навъртат минимум. Тогава бяха 200 и няколко километра, да, над 200 км. И аз, да, за да не съм... Да, понеже тогава имаше колоездачи и бегач, също по 24 часа, аз избягах дистанцията, затворената дистанция, на който бягаше, така накрая, за да добавя още 5 км към... Сигурно килограми се свалят при това положение? Да, над 10 кг се свалят, зависи, значи 94-та свалих 11. Наведнъж? Наведнъж, да, а след това 13. Следващата година, когато си подобрих рекорда на 25 часа. Не е ли опасно това много за здравето? Така внезапна промяна с теглото? Не е опасно, тъй като това нещо става ритмично, а не изведнъж. Тоест, то е изведнъж така от странична гледна точка, но в общи линии бавно и постепенно с труд и с работа се сваля, а не с някаква безумна диета. Не се ли пренатоварва организма? Да, пренатоварва се. И изисква една сериозна подготовка, предполагам. Разбира се, да, сериозна подготовка. Това са ежедневни занимания, ежедневни упражнения и добра физическа кондиция. Дишане, разпределение на енергията. Тук е повече въпрос на рутина, отколкото на кой знае какви физически сили. И със сигурност нямате нужда от фитнес, според мен. Да, разбира се, фитнесът е друг тип занимания, в които импулсно се натоварват мускулите или циклично, или ритмично. Тук обаче нашите движения са твърде синкопирани. Освен това, освен физическите действия, ние имаме и психическа енергия, която се отделя. Все пак ни гледа публика. В маската ли се съдържа тази? Много интересни маски, да. Всяка една от различно място. Тази от Япония, това е Тарокая се нарича, това е Махакала, автентични маски. Тази от манастир, тибетски манастир. Да, над 200 години е маската. Приятна. Естествено, купил съм я за 8 долара от плама на манастир. Пътували сте доста по чужбина? Да, не като държави. Не като турист, а изследовател. Се занимавам и с театрална антропология, изследване на корените на театралното изкуство по света. И това са неща, които са оригинални. Все пак този, който погледне, който види, и естествено чрез окото на телевизията може да се види и от цяла България, всеки би могъл да види някакво къщо от света, без да ходи до там. А от всички тези занимания, кое ви носи най-голямо удоволствие? Виждаме в момента кадри. Да. От Индия са те, нали? Да, тези, не, това е от Тибет. От Тибет. От Тибет това е мистерия Чам или Тантан Гомпа, където се взима човек от публиката и се издевателства над него. В момента това е такъв, скачат по него, яхат се и така нататък. Това е нещо от типа на нашите кукерски игри, каквито са там. Това е в двора на манастира Цурпа на 4830 метра на морска височина. Разбира се, това е приятно, човек да наблюдава такива неща в разредения въздух. Това го играят само монаси. От всички тези неща, освен пътуването, най-приятно ми е... Това къде е вече известно? Да, а това нещо е в двореца на непалския крал, за съжаление вече покоен, знаете, събитията в Непал какви бяха. Забавляват го тези хора, така? Ами тези хора са неговите кралски танцьори, които за слава Богу са живи и здрави. Да. Все още това е кралският дворец, това е танца на петте буди, т.е. на петте елемента, земя, вода, въздух, огън и етер. Автор съм и на книги. Това са книги, свързани с пантомимата, с изкуството на пантомимата. Това е моята докторска дисертация в НАФИС, като преподавател там. Това са обща теория и практика на пантомимата. Че и детски даже сте писали. Да, и детски книги, и какво ли не. Налага се на човек, когато му дойде вдъхновението или когато трябва нещо да напише, той трябва да се хване за молива и да се отрони някакво. Добре, чули се така, като ви слушам, не ли пренасищате от емоции? Толкова различни, разнообразни неща се занимавате и всичките носят тръпка, носят, повишават адреналина. Мисля, че нашия живот е кратък, докато не е доказано, че е наследващ, твърдо. И трябва да се успеем да го запълним по най-добрия, подобаващ начин, да видим максимално неща. Като гледаме глобуса, да не казваме къде ли не съм бил, не съм бил или къде си, не съм бил или къде си, както имаше такъв вид.
По-скоро бил съм тук, да разширим своето съзнание максимално. Думичката не е на страна. Да. Живот на пълни обороти. На пълни обороти и изпълнен с положителна енергия, в най-добрия смисъл на думата. Креативна и положителна енергия. Ще има един подарък за зрителите, малка частица от подобен маратон. Да, разбира се, минута и 40 от 24 часа, ако това смятам, че е достатъчно за зрителите, все пак надали някой ще издържи. Между другото има награда за зрител, който ще издържи 24 часа. Да стои там и да гледа. Мислите ли, че ще има такъв зрител? Може би ще има. А, да стои да гледа. Да стои да гледа. Аз ще да участва с вас. Не. Той гледа, да. Не по-малко уморително. Тук му ще кажем на нашите зрители, ако те искат да спечелят награда, докато Александър се подготвя за неговото изпълнение тази сутрин по BTV, 10 юли, Златни пясъци. Да, да. Тогава ще бъде маратона. Да, тогава ще бъде маратона. Поредното влизане в Гинес, предполагам. Да, надявам се. Влизането вече е осъществено, само подобряване на часовете може да ме вкара отново, нали, в файловете на Гинес. Ние сме няма си запазваме правото първи да честитим на Александър влизането му отново в книгата на рекордите. Сега един своеобразен опит да покажем за какво става дума. Чакаме с нетърпение да видим. Емергията влиза в лицето с новото изображение. От дърво е тази маска, много екзотична и интересна. Сега ние отиваме на страна и не подаваме. Оттегляме се ние. Екзотична нотка, даже някаква тайнственост, така внесохте в нашите студии тази сутрин. Откъде този интерес към... А и познанията. Да, към танците и може би към религията, източната религия. Всичко това на изтока е събрано заедно. Трудността е, че изисква много енергия. Разбирате сами, че когато се играе пълно, човек трябва да влезе в ритъм, за да не се задъхва. Първо трябва да загрее добре, което е трудно да се осъществи в момента в студиото. Студия, да. Така сега се хвърлям, малко не подготвя физически, за да падне в загрявката енергията и директно човек да може съвсем леко да играе. Както е казал Славейков, да свири леко, да се чуваме далеко. Много хубав финал, много ви благодарим за участие за тази сутрин. Благодарим. Благодарим. Благодарим.